продължаваме. Това сте на. Но мая това дед паднах, няма такова тъпо удрение просто. Да ходим по тая пустиня, ма ние сме на 1600 вече. От какъв момент не е червен специално от тук. У, има темпо! А, май не е темпо. Също какво? А, виждах бордера. Да, той е в... Това е, да е темпо, е в бордера. Сега трябва да поемам на някъде. Сериозно ли е? Виждаш ли го къде? Не е темпо, не е темпо. Ай, тръгвам по бордера. Не по бордера, ама... Е на тук, не на там. Че на там увеличаваме, не намаляме как са на там. Ми... Там ли на обратно ще ходим? Ми то трябва на... от тука... Да, да, тук ще видим къде ще видим. В смисъл, да, трябва да отим... Ето си зади, зади ябълка. Magic. Е маджика, да. Сега докато е ден, трябва да намерим някой, то така никой няма. Я се възпознам един. Много, много голям света, трябваше по-малко да го направят. Сега трябва да смаляваме малко зета. Следваш ли ме? Тук също, че е бил някой. Какво ви кажеш? Савана. О, Дарк Файбъка на сърце, човек. Да, то от много време така. Те червени са много добре, те като нас бяха, ама... Да, че не фигнал. Ето какво е клуба, че такова не? Айде там, виж къде има такова, ще вървим по него, по пленса. Трябват ние кокошки, а виждам от тук май кокошки има там. Хей, hey, колко мраз да плувам. Все много... Може да се направи... Ей, как майче заебахме портала. Трябваше май да ги гоним в портала. 100%. Да видим там по пустинята, може да има някой темпъл. Да, е там. Нали усреща? Да. Ме аз плувам натам, ама. Трябваше да вземем сияна, защото така може да не търсим по-лесно. Ама някой темпо е така диамант, ще не намерим. То по-добре е злато. Някой път има 8 бройки, някой път златни ябълки. Златни ябълки има ли темпо ли ти? Може, мисля. Това е мътна водата обаче. Mm-hmm. Аз как съм из тех черпака? Аз нямам тех черпак. О, кокошки, ес! Аз зайци не намерим. Мен кокошки ми трябва да застреля. Това виждава с коста в тази пустиня. Имаш ли левели някакви? Един. Добре. Да си енчант на лъка. Вие само две пареме да ли бахте. Скрън злива игра. Дай от тук да караме по това и да ходим към центъра. На мапа някъде, да я знам. Там най-лесно ще намерим някой. О, виждам! А, не! О, в това ми мръсно на монитора, викам, виждам, не им так. А, как се стресна. Че е тук ес? Еми, аз съм в пустината, малко запратих нататък. Аз съм в пустината. Минус 40, 140. 1040, не? Минус 40, 1040. Село, намерих село. Село ли? Къде си е? Село. Ела на 60, 1060, 70, 90 направо. 90, 1000. Къде си, на майната си? Чай, тихи ли си? Идва му, ти е селото, а търсиш да виж кома. Тук му ще разбираме някакъв бил тук. Но то, но... Не е бил вече. Но ние сме на майнци такъв човек, затова ти казвам, че като... Ай, разгледай кома в селото и от тук да... Тук е много яко генеретно този човек, да право... Искаш да живееш, нали? Не, аз тук намерих някакво много яко място. 1600 ли? Как ти идох? А ти как ти толкова надалече? Оле, чай ще те вилиджере направо. Че, как ти е на толкова? Има букшев, тук ли взима? Не, може. Ама ние нямаме левели. Трябва да се махаме, човек. Трябва да ходим да ги търсим. Свършва деня. Ще да взема букшев.
е бил тук. Верно ли? Да. Грифа е половината къща. Добре, дай се махаме от тук тогава. Че се пак да гледа офертата си. О, Боин ги е взял ябълка. Даже... Тук някой може живее. Тук ще има някой. Гледай се за нем так. Мале, тук има книга в Аспект 1, един дел. За 8 минерала. Сцена в Evilcraft. Така. Знаеш какво, трябва да ходим в... Не, дърмай. Аз съм на доста далеч от тебе. 120... 1400. Тук е купа някой. Тук има... Знаеш, че може да имаш някой. Аз съм доста далеч от теб, да знаеш. Може да се върши, че може да намери нещо. Но аз съм на майната си. Че е в сега завил долу, какво става? Къде е додолу? Копано ли е там? Копано ли е спрямо. Тук аз съм баш до урод борда. Да, да, идва да ходим към центъра на мапа, човек, докато е ден. Сега секунда, значи е това урод борда. Тук някакво много яко място е. Мъргата умря ли бе? А, не. Мъргата е севил сайт, ево сайт. Дарк Фогък е жив. Крафти, що е... Презабрал си. Къде си точно? Ами, къде съм? 60 1432. И пък? 60 1430. Да, да, сама съм. Така, крафта е малко саднат. Мръзвам. Не бе, не, той се е доса, защото го прибиха, човек. Виж, какви работи пише, всички да умрете в лава. А не, това просто го хътлевче, какво? Не мога. Ами, ако направя това... Бо искаш ли? Ами, да си? Няма пък. Следваш ли ма? Да. Супер. Е, убеди се. Аха, имам само 6 паржоли изпечени, ти имаш храна? Вечерта трябва да изпечем храна. Имам, не много. Скоро трябва да намерим нещо. Да, надявам се. И после да не намерят нас. Ме, ние сме много добре, само те и в кои това ма... Не, вече ние сме добре, взехме толкова стъпло живот. Знаеш какво, чай само да се направя стрели. Имаш ли workbench? Да. Я ми го постави, че аз няма в мене. Тъж имам два. Постави го направо. После го махнеш и го вземе. Това е някой бъде тук. Много голям. Първият път е на 1000 на 1000. Да, 1000 на 1000. Ние сме 6 отбора, те докато се намерим. Заваля, не бе! Внимайте, че има дупа. Да, видяха, видяха. Аха. Давай да ходим към 0-0, може да има хора там, знаеш тази работа? Само на... Фащай на обратно на синото и... Девет. Кажи девет. Аз ще написах 8. Дете 10.
Горкия Боинг. Кокошки ми трябват. Кокошки намирам. Не, сега може да отидем към... Моля? С малко храна останам. Е, сега стане вечер, ще такова, ще си направим храна. Аз имам храна. Аз трябва да се закупая сега да видя дали... Може да има нещо, да. Закупа ли се към? Да, закупах се и гледам за дневни тагове. Да, усетих да се чувам като вървиш човек. Не. Да, да не си точно отгоре над мене. Да. Така. Дай да продължаваме нататък, докато е ден. Брате, да не му се играе, че иската дига. Ето все пак не. Това ще към бъде. Аз му оставам глас, искам да си играл с него. Тук знам. Доде си играх с него стига? Не, бе. Не, бе, да не иска брати да играе на компа към. А, не, той не си на компа, аз си на лаптоп. Така, следващо. Внимай, тук има равин. Аз го забърлих. Айде, тук някакво куче. Пей от кучето по-хуче. Ако агресира okay. срещу овца, ще агресира срещу нас, не знаеш. Да. То ще това е, чето гониш. Ей го кучето. И продължаваме към нудлите. Защото там може да намерим някой, тя ако се подготвят да ходят натам. Другото, което е, може да се затакуваме да се намерим лава и да се закупаем пак. Но, ой кучето, лай брат, внимай. Те кучето въобще не ми хръста както стоят тук. Не, те нищо няма да направят. Извеки се, като нападнат, се хапат два пъти. Зад мен ли върш? Да. Добре. Нямай, загубиш. Така. Арбе, искам да намерим някой вече се сбиме. Ще малко да има така екшен. Стигала. Ще много кучета тук е, човек. Ако те нападнете. Не, ако някакъв ми скелет и цяла армия, можеше да се направим. Мисля, че трябва да направим немчек тук. Аз ще помня се опреди да постоям. Аз не искам да направим. Скоро става, да. Немчек, пак няма никой бах мамо. Много кофти. Аз съм малко по-напред. Ще съм едно друго. Но това виждам, стави, я смете един. А, там чак нагоре ли се? А, бях. Така... Съм на пленса. Чакам. Идвам. Виждаш някой? Това е гравал. Има огън там, е. Къвто огън там отсреща? Давай към него. Аз го видях. Аз огън не виждам. Сега ще го покажа, ела. Внимай тук има височинка. А ти не там ли? Е го, огън е, огън е моят човек. А, лова е човек. О, може да си направим такос, yes. Попута? Да. Зай си дах ли тако заедно? Да, знаеш какво, нати изпечи това, ето как всички ти ги изпечи. Аз ще съберам обсидиан. Какво е това на 19-тия? Какво ще правите на 19-тия? 19-ти не беше това, София. Но това беше миналия месец. Да. Но те продължават. Те да. Не, защото цялата работа беше... Нещо песто се беше такива с някой не помна кой каза, ще се бива на 19-ти. Това стана цялата работа. Аха, и стана ли на 19 боя? А, с Дизус моди да бе.
Ще нали зря го беше убил един път. Е, прес привлича много време. В смисъл, много, много, прес е много голямо лице. Няма значение. Садва се за много лесно. Не, не, че се садваме, да я знам. Не, аз той ме е много добър приятел, в смисъл, нищо лошо мога казвам. Да, да, той е много голям пич, ама от игри се садва. Аз никой не садвам за игри, човек, винаги съм позитивен. Това тук ми дропа нещо, кой това? Това би ти хайт. Това е дилис или това е кожа? Това е кожа ми. Оглеждай се тук от време на време да не ма причукат. Това съм скачил и гледам за мога и за почта. Отидем и в недъра. Няма там е... Виждаш някой? Тох човек. Ей там, ей там е хума. Къде е, да не са нашите? Аз не ги виждам от тук. Виждаш, не виждам къде гледам. Добре, аз продължавам. Не мога да... Трябва... Някой е бил там, някой мога да има там също. Ти имаш ли храна в тебе ли? Не, ти печеш ли храна? Да, да. Печех, що ще трябва? Имам две храна, три. Много, много по-малък трябваше да е този свят. Или да играехме едно на едно. Смисъл? Ми, смисъл не по двойки, ми едно на едно. Единични отбори. Е, по двойки е по-забавно. Да. Обаче заближи се, всички са хилни. Те не стана? Те са намерили пошени за това. Вече нямаме много шанс, човек. Не си старвахме това, ние нямаме пошени, те имат 100%. А, защо нямаме шанс? Виж ни гера. Преди да скош портала, ще отим да видим това. Е там. Къде? Готов е портал иначе. Торчовете, е там. Е на там точно. Аха, виждам ги, да. Ама... Вземи си храната. Там е нулата, човек. Там ще иска да се бим. Дай да влезем тук първо, ако ще кажеш. Вземи какво ти имаш още. Оле. Не, не, това е, той защото е вали за това. Ендерман. Давай да ходим в това. Това и те са на фул, човек. Те ще наразмажат. Боинга и Кингстон са на фул, значи имат полшени, което е супер ковци за нас. Е, това полшените са забрани. Не са забрани. Те казаха, че са. Е, как? Казаха, че не са. Не са забрани, така. Е, пак тук напусна. Въй, не е сна. Я се върни. Че аз няма близна. Но то няма да мога да ме върни при тебе сега. Ще дойш. Знаеш колко далеч съм? Къде? Минус 500. 800. Разделихме се току-що. Знаеш кое да е при мен е по-добре? Знаеш кое ще отиде да ви е там кое ме или ще... Абе, не е хубаво се разделяме така, човек. Не е хубаво, ме трябва да се видиш. Ти не можеш да дължаш, аз ще чекам. Чекай малко. Аз съм в... Йоу, айде е паяк, два паяк. Добре, айде не хубаво. Evil Sight спи такос. Не. Е, как ще се разделим така? Аз още мога да дойда, ама. Не, не, не дейдва. Аз ще дойда, ама номера беше да вървим заедно. Че тук ме набарат, съм чал съм и чек. Да? Ще аз закупая тук и ще държа shift. Направи наблюдателница там. Време стана е много голям света, много голям света. Това е нещо като пробно ящице, другото ще е по-кратко. Да, да се бъде забира като кожа. Така. Значи трябва да вървя на там и на там. Гледа колко имам да вървя. Те имат пошени, човек, не смичал, що имат пошени. Аз видях, че им са пълни живота без да имат жълто, да дръж. Меж... Аз сега разбрах черви, регенките забранени са или не? Регенките трябваше да са забранени, те ако имат регенки не мога ги победим никога. Те май са забранени. Е, аз с теб ще...
Аз писах разрешение ли са, казаха? Да. За не. Тя почнен антиген е забранен, нали? А, не. Не е забранен, значи. Никак. Оф, тук къде скачих, човек? Не знаеш кога е ти? 20... Не, скелет! 20 на 200. 20 на 200, ама аз не мога да мина през това. Това и 3 скелета до мен. Fucking shit, motherfucker. Как можах да... Не трябваше да влизам изобщо в този в Nether Portal. Кошка да снася. Това е добре. Боинга начин е наблизко да се обере яйцето. Така... Как ми се пикае? Не мой сега. Много напечено. А, намерих плен за врага. Само ончето умрено. Ай, крафтото. Ончето е крафтото. Да. Той не бега гудра, той е самичък. Дарк фабрика се е напълнил с две, намерил се е такъс. Ябълк. Скелет. Идвам уж, ама барничко идвам. Малко по малко. Ей, мислях, че е доста по-интересно. Ако ще бъдем почнеки, тук вишените ратригенки. Бърба малко. И преди. Оф, аз си бях мутнал микрофона малко, сега вече съм тук. Намерих селце и не беше лутнато. Събрах някакви желязни неща. Продължавам да идвам. Аз също съм тук и оглеждам, никой няма. Не, при мен няма никой, само хиляди монстъри. Някой магони, пайк магони. Къв се не бе? Не мога. Скоро май трябва да стане. Да, всеки момент трябва да стане час 20. Те, кога ще дойдат? Към 9 нещо. Моля? Към 9 нещо. Добре. Да се снима, не няма ти причина. Окей. О, не, пайк. Идвам към тебе на минус 300, 600 съм. 20-200. Ако сега ме пресреща някой, просто съм чал. Съзнай ме. Нула. Виждам някакви светки. Аз ще имам към 0-0 да се сбим, ко? Okay. Да отивам към 0-0 да се сбим. Не, така ли че ли до 0-0? Да. Благодаря с някакви почни. Айде си, бъдам да яде ярлок. А, добре. Ще изяде на ярлок. Може да приготвя да се бие с някой, затова да изде. Аз съм на тая планина, от където катерихме последно. Ще ги насрям малко. Не, нашата нужда си беше да отидем да се сбием с тях. Вой, гръмна нещо! А, бърнете де, Dark Fabric GG. GG. Така, Dark Fabric умря. Останахме 1, 2, 3, 4, 5, 6 отбора.
Един, два, три, пет отбора. А, то не бега Левна? Що? Вриджона. А, Вриджона, да. Може да му е лагнал просто. А, аз съм почти при тебе, защото мога да виждам да бягам скоро. 200 бока на минус първия съм. Ти си на 0, 200 тър? 20-200. 20-200, да, някъде там. Е, няма да стане ден вече. Еми, скоро трябва да стане, то дъжд ми разказа играта. Тук над мен има зомбита, паят си глупости. Това стане ден. Се е другата стая? Ето се е другата стая, почва и земля. Оти огледаш ли се за хора, човек? Да, си гледам от тези. Скоро, бе. Значи трябва да ме видиш скоро, ако се оглеждаш, хубаво. Аз се оглеждам, те виждам. Че, ти къде си, ето кажи коренците? Ами, 0-250. Вай, как се доближих до един скелет, защото не го видях. Вой, отдем им на стрелата! Ако стана с 100 смарк, те 20 минути не минават, бе. Че аз се взял на къде да гледам. Са доста по-дълги от 20 минути, но... О! Чай, че аз съм на 50-200. Скелет? Не. Още един? Не. Добре, сега трябва ли да има толкова скелети? Ти къде са... Аз защо не те виждам? Ти къде се намираш? Ето виждам. Къде си? Аха, аз съм до портала ни, да. Уич, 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 не! О, видяхте! Не светвам да се взем, като не стане така по... приятно. Ти ли закупа? А, не бе! Ти ли слагаш работи? Да. А? Аз съм. Ох, чай, че ма стресна. Ох, как ми се пикай... А, здрасти. Аз ти имам да пикай. Така, нещо интересно случи ли се докато маняваше? Не, никой така не е. Излизаме ли? Мхм. Така. Че е така да се чупа? Ден ли? Ден е, ден е. Виждам хора! Шифтвай! Отсреща са точно! Убий зомбито! Точно отсреща са! Сигурно ще дойдат тук до портала. Някой... ако сега влеем... Не, то не беге, може да го убим. Тука са червеница! Изяжда ябълка, ще бим! Давай! Хайде, бях наобратно. Бързо! Здравейте. Бързо след тях! Ще ма съли. What the fuck? Фърлят лава! Да фърлят ли? А, тук е. Само имай да не целиш мен. Някакви скелети стелят, май. Не, това е го сега. Идвам, сам си внимай, ще фланкнат. Подгони го, за тебе идва. Кой да съм? За тебе бяга другия. Внимай. Мирон, бей, ще му уби. Бягай! Аз съм зад него. Браво е! Бих го, бързо! Колко сърца си? Много
няма. Имаш ябълки. Взерах последната тя. Ето, ето още една ябълка. Ето още една ябълка. Яш, аз не съм пипнат. Не съм пипнат. Така. Взема храната. Чай, трябва да направя нов епизод.